Средствата, които трябва да получи, са в размер на 38 000 лева, като две трети от тях вече са изплатени. Заради забавянето, Веселка Василева е била на ръба, но се е справила с трудната ситуация. След дълго чакане, в крайна сметка вчера имах превод в банковата си сметка, но за съжаление сумата не е такава, каквато очаквах и каквато трябва да бъде. А кога ще бъде изплатена разликата и дали ще бъде, нямам никаква представа. Не знам как стои въпроса с колегите, не съм коментирала с никой, дали при тях има плащания и какви са като процентно съотношение, но при мен не е изплатена цялата сума. Макар да става дума за по-малка сума, Веселка Василева очаква и плащане за настаняване на 15-ти на украински граждани през юни по новата програма на правителството. Много интересно беше за мен, предполагам и за другите колеги, че в отчета, който трябваше да пуснем за юни месец, никъде не беше изискано от нас да посочим дали е имало изхранване и нощувка или е било само нощувка. В момента в къщата си за гости Веселка е настанила три жени от Украина, като една от тях е назначила като камериерка по програма за заетост. Аз обявих, че търся човек за работа и тя прояви интерес. Тя живее при мен в къщата за гости и пробвахме. Тя се справя прекрасно и така стигнахме до назначаването по тази програма. За сега програмата за настаняване на украински граждани по хотелите ще продължи до края на август.